На практика, госпожо Никола, никой не може да бъде сигурен, че има абсолютна сигурност на личното му пространство. Ние си говорихме с вас и вие ми казахте, че това, което се знае, че човек може да получи един SMS и по такъв начин неговия мобилен телефон да стане подслушващо устройство. Което пък, според прокуратурата, е престъпление. Така че вие, ако говорите... Никой не може да използва нерегламентирано записи и да навлиза в личното пространство. Това всички ние сме чувствителни и браним това наше пространство, защото това е наше конституционно защитено право. Правото на лична кореспонденция, на личен живот, на лична територия, която може да бъде накърнена само когато други по-висши блага налагат това. Тоест, когато по някакъв начин има данни, че се готвим да извършим тежко умишлено престъпление, че застрашаваме по някакъв начин националната сигурност, тогава приоритетите на държавата и на правосъдието вече са над личната свобода. И големият проблем е как са определени приоритетите на държавата и правосъдието. Това е... Аз смятам, че конституционните права във всички случаи трябва да бъдат съобразявани. Ние сме чувствителни. Казах ви, че сме чувствителни по този въпрос. Това казахте в началото, защото... Спомените от това време са много силни. Спомените още са силни. Кажете наистина, като бивш прокурор, тази промяна в ДАНС, отиването към ДАНС на ГДБОП, която смущава дори и някои от партньорските служби на България, беше ли необходима? Имате памет и помните нещата. Аз не съм специалист по сигурността и не обичам да се произнасям по неща, по които не съм специалист. Като гражданин и юрист, моята гледна точка е следната. Аз бих искала тези служби да са поставени под един сериозен обществен контрол, да има достатъчно доказателство, че службите работят по правила и че нашите интереси, гражданските интереси са защитени. Това възможно ли е? Възможно е. Възможно е, разбира се, във всички държави тези служби са поставени под контрол и обществото получава тази доза информация, която е необходима, за да знаем, че демократичните правила се спазват. И второ? Второто, което е много важно за мен, аз бих съдила за тези промени, дали са добри или не, само през призмата на повишаване годността на службите да събират качествени доказателства, които да обслужват наказателния процес. Големият проблем е, че ние не съумяваме да събираме годни доказателства чрез средствата на наказателния процес, така че обвинителната теза в съдебна зала да издържа. Да. Това е голям проблем и ако тези промени послужат в посока да станат по-ефективни службите, това ние ще го видим. Да... Знаете, Тихомир Безлов беше на вашето място и той каза, че проблемът е, когато се създаде една такава мега структура, каквато вече ще бъде дан с ГДБОП, че в един момент може да излезе извън контрола на политиците и да започне да работи сама за себе си сама и срещу обществото. Именно и срещу тези, които са създали. Защото има разследващи, полицейски, аналитични функции. Да, но те са строго диференцирани съобразно дирекциите, които работят. Така или иначе, аз започнах с това. Гражданския контрол, ефективен граждански контрол и достатъчно прозрачно за нас, гражданите, за да знаем, че службите работят в полза на обществото, а не сами за себе си. Има ли такава прозрачност в енергетиката? Вие слушахте много внимателно това, което каза тук Йордана Йорданов. И е важно по какъв начин БОРКОР, чийто директор сте вие, осветява тези проблемни места на обществените поръчки, на договорите. Вие много неща направихте, обаче остават някъде. Не, не са някъде. Аз сега ще ви отговоря. Ние сме аналитична структура, създадена на ниво Министерски съвет и сме извикани на живот за това да правим качествени анализи, с които да откриваме слаби места, портали на корупция във всички сфери на нашия обществен живот и да предлагаме ефективни решения за тяхното преодоляване, например, или поставяне под контрол. В енергетиката, например, какво предлагате? Все още не сме получили тази задача. Както се пошегувах, ако получиме такава, трябва да сложим бронирани стъкла на службата. Но това, което ни беше възложено, което свършихме, което сме готови, това е модел на решение в сферата на обществените поръчки. Това е една много чувствителна сфера, защото през обществените поръчки се разпределя
нашите пари, на нашите... И на европейците. И на европейците. Те се разпределят през общинските обществени поръчки, през централните обществени поръчки, на държавните търговски дружества, на лечебните заведения. Вчера, извинявайте, сигурно сте чула работодателите, които искаха именно облекчаване и по-голяма прозрачност на целия процес на обществените поръчки. Да, аз дори участвах в един формат заедно с председател на КНСБ, господин Пламен Димитров, и с заместник-председател на Стопанската камера, господин Камен Колев. Мерките, които аз оповестих като моделно решение на центъра в сферата на обществените поръчки, бяха еднозначно подкрепени. Ние действително сме тествали тези мерки, обсъдили сме ги с бизнеса и имаме пълната подкрепа. И сега какво остава? Правителството и новия парламент да ги облекат да, в законова форма? Да, така е. Ние всъщност вземаме решения. Ние подготвяме база за вземане на управленски решения. Ние имаме модел на решение, което се състои от техническа част и други съпътстващи мерки. Техническата част, това са 6 електронни платформи. Темата за електронизация на обществените поръчки е тема номер 1 на Европейския съюз. Това е изчистено. Сега какво? Първо... Нищо не е изчистено, те първо предстои. От ваша гледна точка. Да се направят. Ние сме казали какви трябва да бъдат платформите и какво ще обслужвате. Коя е следващата област, в която ще работите? Това какво? Наред... сигурен орган, който продължава на това. Това е аналитичен орган на ниво Министерски съвет. Това е инструмент на Министерския съвет. За анализи, за да могат на база на качествени анализи и на качествени предложения да се вземат ефективни мерки, да се предприемат ефективни политики за преодоляване на корупцията. Ние смятаме, че мерките преди са много по-ефикасни, защото знаете, че на изход много трудно се разкрива корупционна схема. И ще дам само пример. Независимо от многобройните доклади на АДФИ, на Сметна палата за стотици нарушения в областта на обществените поръчки, независимо от обстоятелството, че тълпи от несполучили кандидати за обществена поръчка обжалват пред КЗК и Върховният административен съд, ние на изход нямаме наказана корупция, която се е случила на терена на обществените поръчки. А усещането на бизнеса не, а нашите анализи също показват, че корупционната сделка предхожда самото развитие на обществената поръчка. Има редица дискриминационни и волунтаристични елементи в изискването към изпълнителите, така че определено лице да спечели обществената поръчка. Какво ще бъде следващото ви задание? Задачата, която ще получите, в коя сфера? Защото, не мога да кажа каква ще бъде. Това зависи от кого? От правителството? Това зависи от правителството, защото то тества необходимостта от анализ в определена сфера. Ние имаме капацитет, имаме инструментариум, с който можем да осветлиме нещата в здравеопазването, в областта на лекарствената политика, ако щете в областта на енергетиката. Това е въпрос на приоритети. Ние се ръководим от консултативен съвет. В него влиза цялото правителство. 6 висши магистрати, представител на Народното събрание, на Сметната палата. Т.е. с консенсус се определят най-чувствителните области. Почти съм сигурен. Здравеопазване и енергетика. Това ще бъдат, но трябва да си вземете бронирани стъкла, както казахте. Много благодаря. Елеонора Николова, директорката на БОРКОР.